У нас, столицата, има нов център за управление при извънредни ситуации и бедствия. С какви технологии за събиране на информация ще разполага центърът и как ще се анализират данните? Въпрос към Богомил Грозев, който ще ни разведе из новия център. Добър вечер, Боги. Добър вечер. При възникване на критична ситуация, наводнение, снежна блокада или някакво друго бедствие, тук се събира кризисния щаб. Това пред мен е стола на кмета на София Йорданка Фандъкова. До нея сядат директора на столична дирекция на полицията, шефа на пожарната, както и директорите на комуналните фирми, които работят в общината. Тук пристигат сигналите от 112, има и пълно покритие на видеонаблюдението от полицията, както и камерите на общината, които са в паркове и градинки. От днес вече и инспекторите, които са на терен, ще изпращат в същия момент, в реално време, информация от критични точки и неща, които те са видели чрез тези устройства. Те снимат и изпращат информацията тук, която пристига. До сега това се случваше по радиостанция или по телефон, което до голяма степен пречеше на точната преценка на ситуацията. Освен, че ще се използват тези устройства в критични ситуации, ще се използват и в ежедневието, когато става въпрос за аварии, течна вода, дупка на пътищата или някакви други проблеми в София. Сигналите за възникване на проблем в столичната община постъпват по различни канали, но за всеки от тях се изпраща екип на място, който трябва да прецени каква точно е аварията, има ли опасност за гражданите и кой трябва да отстрани. Чрез телефон 112 е получен сигнал за теч на водопровод на булевард Александър Стамболийски. Инспекторите пристигат на място. Пристигнахме на адреса Александър Стамболийски 142. На теча сме, сега ще снимаме. Край на връзката. И снимат аварията. Изпращам веднага към нашия център, заедно с GPS координатите и точното разположение, и след това предаваме към Софийския вода в случая. Точно за няколко секунди сигналът пристига в центъра. Виждаме сигнала, който го получаваме от екипа, виждаме мястото на проблемния участък и виждаме описанието на сигнала. Сега виждаме и снимка, която се подава от екипа с GPS координатите. Оттам сигналът с пълните подробности директно се изпраща на Софийска вода. И което е по-важното, има точни данни кога е препратен и за колко време е отстранен. А в критични ситуации преимуществата са в пъти по-големи, казват от общината. Когато се събере щаба, да има една видимост на базата на постъпилите сигнали, снимков материал за това какво се е случило, и това мисля, че позволява и до пъти скъсява времето за реакциите. Другият плюс е, че този център не струва почти нищо на софиянци. Софтуерът и цялата техника, включително устройствата, с които инспекторите снимат, са купени по съвместен европейски проект с Италия, Франция и Испания. За сега функцията "Аз репортерът" на столичната община остава само за нуждите на администрацията, но в бъдеще може да се предвиди функционалност, с която и гражданите да изпращат сигнали до общината с снимки и точни координати, когато видят някакъв проблем или нередност по улиците на София. Благодарим ти, Боги. Богомил Грозев за новия кризисен център на столичната община.